Този стенопис, сътворен от български художници в град Салерно, Италия, по идея и благословия на Дон Анджело Барра, със сътрудничеството на Българо-италиански културен център и Светата Римо-католическа църква, бе осветен в лятото Господне 2024. Имам честта наши гости да бъдат професор Красимир Русев, преподавател в катедрата Църковни изкуства към Великотърновския университет Свети Кирил и Методий, и доцент доктор Атанас Атанасов, преподавател в Национална академия, факултет за изящни изкуства, катедра рисуване. Здравейте, добре дошли. За пръв път ли сте в Италия? Не, аз съм имал възможност да идвам няколко пъти в Италия. Също така съм работил за едно италианско издателство, наистина дистанционно, но за първи път идвам и с възможност да работя любимата си работа. Аз съм пребивавал многократно в Италия, като моите посещения до сега са били изключително професионални, свързани с Венецианското биенале. Може би не съм работил с италиански галерии, не съм работил в проекти, които са свързани с италианската култура. Може би единственото ми докосване е като член от комисията за участието на България в Венецианското биенале, което беше назначение от Министерството на културата. Лично обаче имам изключително голям интерес към италианската култура, което може да се каже, че е един базов учебник за всеки, който тръгва в територията на изобразителното изкуство. И без тези знания просто нещата да продължи на по-високо ниво са невъзможни. Какво ви води тук, в град Салерно? Аз смятам за изключителен шанс възможността да дойда в страната на Леонардо да Винчи и да рисувам не друга Тайната вечеря, което е една емблематична сцена и нещо, което се е превърнало в символ не само за Италия, а за целия християнски свят. И още повече съм щастлив от факта, че имам възможност в католическа църква да правя интерпретация по православен канон, което според мен е изключение. Но тъй като имахме възможност да се запознаем отблизо с стенописите в Помпей, ние там открихме много свързващи елементи, които по-късно са довели до развитието на раннохристиянската византийска живопис. Така че, може би не е случайно това, че точно на това място имаме възможност да работим. Повод за поредното ми посещение в Италия е по покана на Дон Анджело Барра, който е норийски свещеник към храм Санта Мария ди Помпео от Салерно, и президента на Българо-италианския център в Салерно, госпожа Калина Белчева, за изписването на два панела стенопис в същия храм. В този храм се прави много мащабен ремонт и всъщност тези стенописи са част от един голям ансамбъл, който е съгласуван с архитекта, който проектира този ремонт. Тези стенописи, които ние изградихме през последния месец, са изключително добре адаптирани към всичко това, което се излага в храма. Имам на предвид патронното изображение на храма, както и тези мозайки, които са поставени в олтара.
в католическата църква Мадона Сантисима ди Помпей, град Салерно. Разкажете повече за вашето произведение на изкуството. Тези пространства, които ни бяха поверени да стенописваме, на едното пано изобразяваме Тайната вечеря, а на другото пано са светите архангели, Архангел Михаил и Архангел Гавриил, които държат мандорла с Светия Дух. Те са изпълнени в православен канон, като са адаптирани, разбира се, както казах, към архитектурния проект. И това е една добра крачка към съвместяването на усилията на тези организации да се подаде ръка между православната и католическата църква. Разбира се, ако погледнем назад в историята, в времето на дочентото и тречентото, разликите между православните канони и католическите почти няма никакви разлики. Мост между тях е Критската школа, която по някакъв начин показва, че тези неща, които се изобразяват, разликите не са големи и мисля, че в този храм тези стенописи показват също тази теза. Как ще коментирате факта, че в католическа църква християнска ръка реализира алтара? Мога да коментирам последния начин тази теза. Смятам, че художник е поставен в която и да е среда, той си е художник. Той трябва да си свърши професионално работата. Нещата трябва да са изключително добре подредени композиционно и в ансамбъл. А това е практика, която е позната от средновековието. Знаем, че съществуват гилдии на строители, на художници, които се местят от място на място, изписват, строят храмове. Така че това, което се случва с нас, не е някакъв прецедент. Това е практика, която е съществувала. Пак казах, че когато проектирахме тези стенописи, ние сме били максимално осторожни те да бъдат адаптирани към самото конкретно пространство на храма. Така че не виждам никаква причина да се търсят разлики, по-скоро трябва да се търсят приликите. И смятам, че това е една добра политика, която трябва да се насърчава. В навечерието на коледните и новогодишните празници, кое е посланието, което оставяте в Италия? Пожелавам спокойни и мирни коледни празници и се надявам всички хора да имат възможност да бъдат със семействата си в този ден. В навечерието сме на този много важен християнски празник, когато този храм ще бъде открит. И тези стенописи нека да бъдат един подарък от България, от българските художници за Италия, за миряните в този храм. Искам да им пожелая много здраве, много щастие и нека дълги години тези стенописи да ги радват. Този стенопис, сътворен от български художници в град Салерно, Италия, по идея и благословия на Дон Анджело Барра, със сътрудничеството на Българо-италиански културен център и Светата Римо-католическа църква, бе осветен в лятото Господне 2024.